Скандалът между Емануела и Джия. Поп-фолк сцената преживява ново напрежение през 2025 година, след като Емануела пуска солова версия на песента "Мамино синче" и изключва младата певица Джия. Джия разказва, че причината не е професионална, а лична. Тя споделя, че Емануела преди време е имала връзка с съпруга й Димитър Динев. Когато Емануела разбира, че Джия и Динев са заедно, се обажда на бившия продуцент на Джия и започва конфликт. Официалното обяснение за нейното премахване е, че Емануела и роднините й, които са били автори на текста, не са уредили авторските права. Джия обаче твърди, че това е предтекст. Истинската причина е ревност и наранено его. Тя разкрива, че семейството й е финансирало целият проект и че е очаквала благодарност, но вместо това е била изключена от клипа. Димитър Динев и предлага да заведе дело срещу Емануела, но Джия отказва. По думите й, използването на музиката за лично отмъщение е израз на болка и липса на професионализъм. "Мой си мерак". В основата на следващия скандал стои народната песен "Мой си мерак", превърнала се в хит през 2025 година. Водещия и продуцент и певец Галин разказва, че напрежението възниква, защото и той, и колежката му Галена проявили интерес към една и съща мелодия, написана от албанския композитор Мареглем Боя. Галена първа капарирала песента преди около 3-4 години, но не завършила документацията за авторските права и реално не я е купила. Галин обяснява, че чува мелодията 2 години по-късно и я харесва. Той се свързва с композитора, който го уверява, че правата са свободни. Той издава песента, изпълнена от Симона и Мирела, и тя се превръща в хит. Въпреки успеха обаче, напрежението между него и Галена се задълбочава. Нейната племенница Доника, която е бивша изпълнителка в лейбъла на Галин, казва на съдружника му, че песента вече е купена от Галена. За да докаже добрите си намерения, Галин изпраща на Галена целият си чат с композитора, казвайки, че е действал коректно. Въпреки това, Галена не му отговаря и до днес, а отношенията им остават обтегнати. Така един успех за песента се превръща в повод за разрив между две от най-големите имена в поп-фолка. Гонката между Константин и Емрах. През септември 2025 година поп-фолк певците Емрах Стораро и Константин се озовават в центъра на скандал, след като публикуват видео, на което се устройват автомобилна гонка по булевард България в София. Кадрите, заснети от камерата в колата на Емрах, показват как той управлява БМВ, а Константин – жълто Порше Кабрио. След публикуването на клипа, двамата са извикани в отдел "Пътна полиция" на СДВР. От столичната полиция обявяват, че срещу Емрах се съставя акт за грубо пренебрегване на правилата за движение и участие в незаконно състезание. Законът предвижда глоба от 3000 лева и лишаване от право да управлява моторно превозно средство за срок от 12 месеца. Емрах отрича, че става дума за истинска гонка. Той обяснява, че тръгват от почти спряло положение и се движат заедно, без да превишават скоростта. Според него спортната кола автоматично замъглява километража, но те са карали с около 80-90 км в час. Въпреки това, кадрите показват състезателно ускоряване, а публикацията предизвиква вълна от критики в социалните мрежи. Много хора осъждат рисковото поведение, изтъквайки, че след толкова трагедии на пътя, подобни игри са опасен пример. Полицейските органи съобщават, че случая не е единичен. Емрак вече е заснеман с автомобила си да се движи с 259 км в час по околовръстното шосе на София. Тогава той е заявил, че не е бил зад волана. Скандалът подчертава опасната практика на някои знаменитости да превръщат пътя в сцена за адреналин и демонстрации. Преди да продължим, се абонирай за канала и натисни камбанката, за да не изпускаш още такива скандални видеа. Напрежението между Галена и Андрея. През лятото на 2025 година излезе новината, че Андрея ще записва песента "С или без кос", парче създадено от изкуствен интелект и първоначално предназначено за Галена. Според сайта Слава БГ, песента е била предложена на Галена, но тя не е финализирала документите и така мелодията се е озовала при Андрея. Между двете певици има обтегнати отношения. Още по-рано Андрея публично заявява, че менеджерката Сашка от фирма Мегастар и самата Галена и правят номера, и това води до конфликти. Феновете на Галена задават въпроса защо Андрея избира да запише точно тази песен и отбелязват, че това е втория случай, в който Галена изпуска хит, генериран от AI. Първият е сбърка адреса, който отива в репертуара на Емилия. Така новината за "С или без кос" не само разпалва любопитство към бъдещия проект на Андрея, но и подчертава съперничеството между нея и Галена за хитове, създадени от изкуствен интелект.
Скандалът между Андрея и Селина. През октомври 2025 година феновете на поп-фолка обръщат внимание на новото парче Балканска двойка на Селина и диджей Дамян. Още с първите секунди мнозина забелязват, че мелодията и ритъмът силно напомнят на емблематичния хит на Андрея и Кости «Дай ми всичко». Сравнения заливат социалните мрежи. Потребители пишат, че песента е едно към едно с оригинала. Според слуховете, Андрея е била неприятно изненадана от новото парче. Феновете предполагат, че сходството е удар по нейното его. Макар Селина и диджей Дамян да не са коментирали открито обвиненията, обществената реакция поражда скандал за музикална кражба. Случаят подчертава колко тънка е границата между вдъхновението и директното копиране в поп-фолк жанра. Свадата между Алисия и Галин. Следващата история е за обвиненията в плагиатство, които певицата Алисия отправя към продуцента и изпълнител Галин заради хита му «Звънети Ало». В ефира на предаването на кафе по Нова телевизия тя разказва, че е написала текст за своя песен, в който се пеело «Ало, няма да ме видиш бяло». По-късно решила, че този референ не й пасва и никога не записала или издала песента. Месец след това Галин пуска сингъла «Звънети Ало» с припев «Искам те в бяло». Алисия посочва сходството и намеква, че той е използвал нейна идея. Тя признава, че ситуацията й се е сторила забавна, но се чувства принудена да отпише неиздадената си песен, защото сега ще изглежда като копие. До момента Алисия не е дала публичен отговор на позицията на Галин. Така спорът остава в фазата на обвинение и отрицание, а публиката решава на кого да повярва. Нападките срещу Диона заради штрак-штрак. През юли 2025 година поп-фолк певицата Диона се оказва в центъра на спор за авторски права. Колежката й Дани Пенелова твърди, че Диона е взаимствала рефрен от песента «Штрак-штрак», изпята от нея и Криси през 2010-2011 година, и го е използвала в новия си хит «Сватба». Пенелова публикува в социалните мрежи видео със сравнителен анализ между двете песни и посочва, че приличат едно към едно, само тоналността е различна. Диона отговаря, че никога не е чувала песента «Штрак-штрак», нито познава изпълнителката. Тя казва, че вдъхновението за «Сватба» идва от кючек на певеца Борил от 2008 година и нарича обвиненията излишна драма. Според нея в България много песни са кавари или ползват идеи от други произведения. Тя инвестира средства и усилия, а въпреки това е обект на нападки. Денмаро и Беляниш. Дуетът между младия певец Денмаро и певицата Беляниш започва като обещаващ проект в поп-фолк средите, но се превръща в скандал. Денмаро, известен като Малкият Жоро, споделя в подкаста на Ива Атанасова, че поема всички разходи за проекта, плаща за музиката, студийната работа и хонорара на Беляниш. Още преди записите той превежда голяма сума с уговорката, че след това ще заснемат клип и ще популяризират песента. След получаването на парите Беляниш се оттегля. Тя прекъсва контакта с него и не се явява за записите, въпреки че проектът е напълно финансиран. Дианмаро остава без партньор и без обяснение. Той разказва, че изчезването й го депресира и поставя под въпрос целият проект, който трябваше да го утвърди в жанра. Песента все пак вижда бял свят, но Беляниш не участва в популяризацията й. Този отказ да поеме ангажимент, след като е получила хонорара си, предизвиква критики към нея и се превръща в пример за липса на професионализъм в бранша.